стигна отбора да плави Черноморе след хубавото второ по време? Ами, може би малко късмет не достигна накрая. Така имахме две чисти положения, но с оглед и на тежкия терен, може би Стефан не можа така да стабилизира на краката си и удара му мина страни. Но така като цяло погледнато, мисля, че се получи така битка и не се получи така, нали, приятен за окото футбол. Постарахме се, така второ по време излязахме и си казахме, че няма какво да губим. Стигнахме до едно попадение, но за съжаление не успяхме да спечелим трите точки. Треньорът ви каза, че това е състава, който ще играе до края на сезона. Какво може да постигне този отбор? Ами, този отбор трябва да надгражда с всеки изминал матч. Мисля, че, както казах и пред другата медия, че трябва да се постараем с отборите така, от, както се казва, от първата шестица, да имаме повече увереност и повече самочувствие да, и там да можем да вземем точки. Така, отбори като Черно море, Славия, нали, така и Вере, някак си, не знам, повече си повярваме и излизаме с така по-голямо самочувствие, повече агресия и печелим точки, една, три, но не знам, може би трябва повече самочувствие според мен.